Добър ден на всички! Днес стартираме един от одобрените проекти на община Хисаря. Договорът беше подписан през 2017 година, 19-9 месец. До сега имахме доста процедури, които общината извървя. Проектът включва ремонт и рехабилитация на общинска пътна мрежа. Дължината на целия проект е около 9 км. Днес започваме работа на едната обособена позиция, която обхваща рехабилитация на пътя от отбивката от Старосел Красново до Тракийски култов център. Дължината на участъка, който ще бъде отремонтиран, е 3 км и 660 метра. И какво включва това? Рехабилитация на уличната настилка, подмяна на тротуарни настилки и бордюр. В тротуара ще бъде положен и канал за широколентов интернет. Общата стойност на строително-монтажните работи на този участък е около 1 460 000 лева. Изпълнители на проекта е ДЗЗД Еко Делстрой. А строителният надзор ще се изпълнява от фирма Булконс Груп. Това, което мога да кажа, искам да пожелая успех на изпълнителите, да спазят срока, който сме подписали в договора. Надявам се, че извършените строително-монтажни работи ще бъдат с необходимото качество, за да можем да нямаме налагани на санкции. Пожелавам успех на колегите и надявам се, че след време ще видим един добре изпълнен хубав път, който ще обслужва както населението на село Старосел, така и Тракийския култов център, който се посещава от доста туристи, а и пътя към още един туристически обект, който имаме в този участък от пътя. Госпожо Дойкова, за колко време трябва да бъде изпълнен проекта? Ами не мога да кажа, 180 дни мисля, че беше срока по договора, който сме подписали с изпълнителя. 180 дни са около 6 месеца. Това е което мога да кажа. Ами честито на всички и успех пожелавам на изпълнителите. Добре, ако всички говорим така, много добре.